Искам да благодаря на нашия председател господин Делян Пеевски, който наистина през последните 2 години отвори нова страница в модела на управление, в модела на държавност. Един човек, който на първо място винаги е слагал и винаги неговия слоган са хората и решаването на проблемите на хората. Скъпи приятели, в условията на демокрация всеки може да изразява мнение. Всеки глас трябва да бъде чут. Протестите са нормална форма, на която да се чуят различни мнения. Ние последните няколко дена бяхме толкова обвинени, че отново слагаме на дневен ред етническата карта. Ние никога не сме слагали на дневен ред етническата карта. И под слогана "Не на омразата" имаме предвид, че трябва всяко едно мнение да се уважава.